Към учителите всичките имахме някакъв култ, защото даваха не само знания, даваха ни едно чувство за честност, за другарство, взаимопомощ. Струва ми се, че учителите ни бяха някакво съзвездие от изключителни хора. Те бяха родени да бъдат учители. Винаги с голяма благодарност и с уважение си мисля за тези хора. Дадоха ни едно богатство, което никой не може да ни вземе. Първият път, когато влязах в класната стая, като учител разбрах, че това е моето нещо. Всъщност, никога преди това не съм имал тази възможност да формулирам къде искам да бъда и как ще го постигна. Имам чувство, че като в някаква мъгла съм се движил преди това. Наистина е имало моменти, което ми идвало така да си кажа защо го правя това. Да си учител е ужасно трудно. Всъщност това, което ме държи здраво в тази професия, е работата с учениците. Всичко, което би трябвало да представлява моята работа, може да се види в резултатите на учениците и тогава осъзнах колко е смислено. Да могат наистина да се оправят в живота по-добре и да бъдат по-успешни личности. Искам да бъда учител, който учениците да помнят, да преподават дълго, но да е от онези, за които учениците си мислят, че е запазил своя дух и своята способност да бъде динамичен и да бъде в крак с времето. Надявам се, моите ученици да вярват в себе си. Тази подкрепа, която ние му казваме, това, което правим за тях, това, на което ги учим, да им бъде полезно, така че те, излизайки от училище, просто да могат да прилагат нещата на практика. Искам също след време, когато срещна с тях или чуя нещо за тях, знам, че те още се чуват, че още си правят срещи, виждат се, пука им един за друг. Това е много сладко. Искам да бъда учител, за който те да каза, че ме е бил най-любимия учител. Присъедини се към будителите днес. Кандидатствай на заедновчас.bg.